Графичният дизайн е навсякъде около нас. От публикации в социалните медии и интернет до лога, билбордове, каталози и различни печатни издания. Няма по-добро време от днес да изучаваш графичен дизайн в професионална гимназия по механо-електротехника Пазарджик. В специалността ще изучаваш принципите на графичния дизайн, цвета, типографията, оформлението, различните видове рекламни материали и фотография. Ще придобиеш опит в рисуването, композицията и проектирането на професионални илюстрации и завладяващи оформления. Ще придобиеш умения в обработката на растерната и векторната графика, видеосъдържанието и компютърната анимация. Ще изучаваш подробно за различните видове печат, брандиране, опаковки, етикети и реклама. Кандидатствай в специалност графичен дизайн към професионална гимназия по механо-електротехника Пазарджик и създай своето мечтано бъдеще.